Снимаш ли? Да. Здравейте хора, аз съм Крис. Имам така скръбна вест да ви споделя. Ваканцията свърши, което означава, че училището почва, така че ще отидем на улицата, ще питаме учениците дали са готови за училището и ако отговорят правилно, ще получат по една награда от Контрабанда. Чай, тук кабеляците стой. Един брой, втори брой, трети брой, четвърти брой, 5 броя. Да вървим. Намираме се на Националния дворец на културата. Сега днес ще разберем колко са културни хората. Има ли останала култура или всичко е архитектура? Добър ден, момчета! Как се казваш? На колко си години и къде учиш? Петър съм на 15 от 133. Димо на 14 от 133. Аз съм Сашо на 15 от 133. Кирил на 16 е втора английска. Калина на 16 от 22. Калина на 15 от приложеното. Калояд на 15 от американския. Здравейте! Симеон Гергинов от първо соло. Имаме тук едни ученолюбиви деца. Валентина на 14 на 15 в американския колеж, не си знам възрастта. Кой ви любимия предмет в училище? Физическо. Предизвиквам те да ме направиш... Чакай. 30 лицеви опори. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Браво, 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 аплодисменти, аплодисменти за него. Продължаваме. Така, кой ти е любимия предмет в училище? Добре, имаме въпрос за... Биологията ми принципно ми е. Какво е латинското име на глухарче? Глухариус. Добър отговор, но не е верен. Изглеждаш ми като момиче, което си добра по география. Град Лубумбаши е град на границата между кои две държави? Гърция и Турция, да знам. Индия. Не. Сега не ми кажете, че не сте чули за Лубумбаши. За пръв път го чувам. Кой ти е любимия предмет? Изобразително изкуство. Колко си добър по изобразително изкуство? 4. Добре, нека седнем. Художника трябва да винаги да се слуша. Нарисуваме красив. Добре ли? Добре. Честито на Симеон. Кой ви е любимия предмет в училище? Литература. Литература. Добре, страхотно. Изрецитирай ни нещо. Добре, ще кажа: настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, мълка напее, хайдушка песен. Невероятно, разчувстваме. Заповядай. Награда за теб. Момичето с рождения ден. Изи! Кажи ми, кой ти е любимия предмет в училище? Ами, руски може би. Как ще кажеш на руски? Времето днес е много хубаво, но ми се яде изключително много една мазна тумбичка. Сегодня погода исключительно хороша, но мне очень хочется есть одна жареная, не знам как тумбичка. Тумбичка? Добре. Браво, Нези! Аз се казвам Стефан, на 12 уча в 20. Аз също се казвам Стефан, на 11 съм и уча в 20. Представи си, че имаш 10 риби. 5 от тях обаче се отдават, но след това 3 от тях се съживяват. Колко риби ще имаш? 8. Рибите не могат да се отдават. Рибите не могат да се отдават. Правилен отговор. Заповядай. Благодаря. Това беше всичко от нас. Извода от днешното проучване е, че децата обичат или физическото, или междучасията и не знаят къде се намира град Лубумбаши. Новите продукти, заредени специално за училищния сезон, може да видите в магазините на Контрабанда, както и на сайта www.contrabanda.bg. Аз съм Крис и ще се видим следващия път.